Който владее телевизионния ефир в една държава, той владее технологията за правене на политика. Пресата е изгубила днес своето значение. Общественото мнение се формира от телевизиите, частично и от радиостанциите, и сайтовете. България е в плен на телевизора. От далечната 1990 година, когато по идея на Луканов беше създадена тъй наречената телевизионна кръгла маса, до днес телевизиите предопределят напълно националната политика. Хората са наясно, че са измамени в този тарикатски преход от комунизъм към демокрация. Знаят и кой ги измами. Голяма част от избирателите вече не гласуват. Друга част гласуват за партиите от статуквото. Защото останалите партии са анонимни, няма ги в телевизора. Срещу централизирана телевизионна пропаганда, водена от невидимите ДС модератори, с вестник не може да се постигне успех. Има стотици умни, компетентни блогъри, чието постове във Фейсбук се четат и споделят от десетки хиляди. Има и десетки независими сайтове, разследващи журналисти, ютубъри, инфлуенсъри и други автори, които са истинската гражданска опозиция на статуквото. Но те нямат национална трибуна, национален ефир. Освен ако самите те не си направят такава трибуна. Една обединителна, гражданска телевизия, в която да работят като екип десетките независими активисти. Да се работи на парче, стотина различни сайтове и ютуб канали, за да се разобличава статуквото вече е напълно безмислено. Няма кой друг да се яви и да поведе гражданите на сериозна политическа борба. Поневоля тези активисти трябва да се обединят и да потърсят директно участие в националната политика. Ако това не стане, България е обречена за следващите десетилетия. Страната ни ще получи през следващите години около 37 милиарда лева от Европейския съюз. Партиите от статуквото и ДС клановете ще ги усвоят в своя изгода. Ще имат ли силата изявените независими граждански активисти да се обединят, да направят своя телевизия, дори и в началото да е само YouTube телевизия? И да се намесят в голямата национална политика? Или ще продължат да копаят собствените си градинки, образно казано, и да чешат егото си с постове из Фейсбук и YouTube? Живеем във време разделно. Ще дойде ли и време обединително или родната интелигенция ще се окаже неспособна на нищо голямо? Скоро ще научим голямата истина.